Здравейте! Днес ще ви запознаем с няколко казуса, с които се занимаваме доста често. Първият от които е свързан с тенденцията в последните години да се вкарват коли от Америка и Канада. При най-лекия удар щитите по фаровете са ясни, или спукано стъкло, или спукан корпус, доста често и двете неща. Тук имаме диоден фар от Audi A8 D5, щитите са видими, подготвили сме стъкло и корпус. Сега ще разглобим фара и ще видим какво ще се получи. Втория казус, с който ще ви запознаем, е свързан с конденс и вода във фаровете. Тук имаме S-класа W222 преди фейслифта. Типичният проблем за модела. Изпуснало лепило или спукано стъкло, в случая има и двете. Там вече може да видите как са изгорели модулите, изгнили са и съответно не светят. Тук имаме фара на парчета, разглобен. Тук може да видите и следите вътре от водата. Ще изчистиме всичко както трябва, ще сложим ново стъкло, ще го залепим по подходящия начин, ще сменим модулите и оттам нататък няма да има проблем с фара. На това видео може да видите как тестваме фара за пропуски в лепилото или пукнатини по корпуса и стъклото. Така тестваме всеки един фар, който е с оплакване от конденс. След като сме презалепили фара, сменихме модулите. Общо взето в момента фара е готов за монтаж и кодиране на новите модули. Ако имате затруднения с тези неща, сме на среща. Третия казус, с който ще ви запознаем днес, е един от най-често срещаните и типичните оплаквания, че фаровете не светят достатъчно добре, светят като свещи. При нас дойде BMW единичка E87 с биксенонови фарове. За целта свалихме бронята, демонтирахме фаровете, отворили сме ги, за да ви покажем кои са типичните проблеми за този модел фарове. Основният проблем на биксеноновите фарове са нагорелите рефлектори. С времето самото покритие от огледално става матово и не разпръска добре светлината от крушките. Втория проблем, за да не светят фаровете, са старите крушки. Ксеноновите крушки, колкото по-стари са, толкова по-слабо светят. Третия основен проблем на фаровете от тази ера е изолацията на кабелите вътре. С времето изолацията е така направена, че се саморазпада и се оголват кабелите. Впоследствие оттам почва да дава накъсо и спират да работят някои от крушките. Ще оправим всичко, което изброихме, ще полираме фаровете, ще сложим защитно фолио, ще ги монтираме на колата и ще станат като нови и ще светят по-добре, отколкото като са били като нови. Ето го фарчето на A8-цата, разглобили сме го на части. Това тук е предната декорация, декорацията с диодите за дневните мигача, основните лупи с закъси, дълги диодите, инсталацията на фара. Сега ще почистим всичко много внимателно, ще наредим всички части в новия корпус, ще го затворим и след това ще ви покажем резултата. Ето го и крайния резултат. Сменихме корпуса и стъклото на фара, залепихме го с ново полиуретаново лепило. Общо взето фара е готов за новия си собственик. Ако си търсите фар за A8 D5 американско, имаме го.